Моля да се представиш на младежката медия. Само малко въздух. Казвам се Калян. На 30 години съм. Професия съм електроинженер. Но в свободното си време обичам много да карам колело. И отскоро се занимавам с това скачане. А професионално мислил ли си да се занимаваш с това, защото някои хора това им е за цял живот, това се занимава. Не съм мислил, че тук в България ще имам бъдеще като такъв, но като цяло мечтата ми, идеята ми е да един ден да си изкарвам прехраната с това, което ми харесва да правя, т.е. да изкарвам пари, докато си карам колелото. Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new.